И така, Европейската прокуратура обяви, разследването на ТЕЦ-овете в България е заради фалшифицирани данни за парникови емисии. Има ли логично обяснение на тези действия и само за екологичен проблем ли става въпрос? Темата коментираме сега с Емил Димитров, бивш министър на околната среда и водите. Добро утро! Я съм и за министър на финансите. Добре, да започнем с това, че господин Димитров, да ни кажете, как ви се струва на вас цялата тази акция около ТЕЦ-овете? Ами, то може би по-хубавото е, за да могат да разберат зрителите за какво става въпрос, защото те ще се явят много, много умници да обясняват най-различни неща. Всеки прав за себе си, някои политически дивиденти, други икономически, трети саморазправа в бизнеса. Като цяло естествено продължение на започват процес от едно предходно правителство и група, една управляваща партия там около тях, които започнаха проблема да се спре част от енергетиката в България и след време да плащаме скъп ток. Сега това политически сега, проблем ли? То, като се тръгне топката, нали, знаете, че нали, почва става по-голяма, по-голяма, в един момент не знаеш колко ще е голям снежния колелото човек. Колелото се завърта, казвате. И така, като чупиш гърнето, после пътища много, нали, като се обърне каруцата. Народният гений, народ ще го е казвал така, тези поговорки. Мъдрите не са случайни. Някои хора, когато тръгват да правят нещо, не знаят какво ще се случи. Предполагам, че накрая ще останеме или без част от енергетиката, или ще започне едно подмолно разпределяне, кой ТЕЦ да работи, кой не. И накрая, поне ще останат топлофикации в много градове, ще трябва ли държавата да ги купи тези топлофикации, или да ги национализира, или да се чуди на кой да ги даде да ги управлява, защото светлия пример със София град. Много добре си работи, много добре топли, но от време на време някой се налага да ни даде по 1 милиард, за да компенсираме загубите. Да, обаче, така, че, господин Димитров, ще има развитие огромно. Прекъсваме, защото от Европрокуратурата казаха, че от 2017 година една частна компания умишлено е фалшифицирала данни. Това подавани са грешни данни. Да, и понеже... Нека да започнем така. Имаме протокол от Киото на времето, който казва как трябва да намалим спрямо 90-те години. Първи и втори, после имаме от Париж. Всяка една мощност предприятие има емисии, които излъчва. Въз основа на тези емисии има квоти, които трябва или безплатни да получи, или да плати. Така. Когато ти успееш да намалиш тези емисии, плащаш по-малко квоти, печелиш пари. Ако не успеш, проблемът да ги намалиш... е как е механизма, по който ти се решава колко да платиш или да не платиш. И съответно крайният продукт ти е по-евтин. Механизма, който е световния, който в Европа се прилага, горе-долу е добър. Има служби, които проверяват фирми какво си изгорил и как си изгорил. Има верификатор също, атестиран, който казва да, това, което подава тази частна фирма, компания. Която компания. Частна, европейска, полска, чешка, има много в България, но има и български. И накрая това отива, за да се дадат парите. След като е определено, верифицирано, отива. Господин Димитров, и оттам нататък е побългаряването. Концерта по желание, нали, което правим ние. Регистрирам красивата дама до вас за служба атестирана, която ще проверява как работи моя ТЕЦ. Вас ви атестирам като верификатор, който ще провери това, което тя е подала на вас. И вие ще го занесете в Изпълнителната агенция по околна среда, за да мога да си получа парите. И оттам нататък механизма работи така, както в цяла Европа, а също с данните са различни. Но тук е най-важният момент. Нали, ние, за да не си решим проблема в България, сме сезирали Европата, белким тя не го реши по някакъв начин. Ще видите как лошо ще го реши, но тук се получава тънкият момент. Ако аз сега излезе и погледна вашата кола, може би с голяма точност ще кажа ми, тези гуми на вашата кола са минали примерно 20 000 км. Мога ли да кажа къде точно ги е минала тези 20 000? Мисля, че няма. Само да не ми стана ясно, господин Димитров, кой избира този верификатор, кой казва, ти ще правиш това, ти ще проверяваш онова. От Министерството на екологията ли имат вина в тази връзка? Да попитам няма такъв така. Филм. Има една агенция по атестациите, служба по атестациите, която атестира. Тя иска лаборатория и тя атестира сертификата. Там ли не са се свършили работата? Вие искате работата да се верификатор, атестират ви. И оттам нататък, въз основа на тези официални документи, вие сте хората, които могат, един ще е лаборатория, другия верификатор. Системата Европейския съюз работи, тя работи и в Европа така. Проблемът е, че тук
Господин Димитров, но как може от 2017 година да са подавани такива неверни данни и чак сега да става ясно? Не случайно ви казах за гумите, ама вие понеже помежду си се надпреварвате, нали? Също вие питате от името на зрителите. Формално е. Когато аз ви казах за гумите, не мога да кажа къде е минала колата. По същия начин, ако сега аз имам часовник, с който машина на времето мога да върна 2017 година, мога да кажа. Ами вижте, на еди коя си дата, в този ТЕЦ са влезли 7 камиона със слама, а те са писали 70 камиона със слама. Или 17 камиона със слама. Но аз съм видял, че са 7, по фактура са 17 или 70. И ето на края на годината викам, вие сте фалшифицирали данните. Не изберете колко е трудно сега да върнеш години назад и да кажеш какво се е случило. Много трудно. Не може да се докаже сам. Много трудно се доказва, освен ако няма някои защитени свидетели сами да го кажат. Така че системата работи в Европа по същия начин, но там просто по-малко лъжат. Понеже виждам този ТЕЦ, който сте на снимката дали, подали на кадъра също мен, не знам, мисля, че зад гърба ми е същия, ще ви кажа, с този ТЕЦ на времето правих ревизия. Точно в темата сме, която сме в момента. Правят едни пещи, изсушават въглищата, после те отиват, произвеждат електроенергия и там зидат комини, пещостроене, изолации. Аз ги питам, как ги отчитате? Той каза ми, като стане за ремонт, влизаме вътре, обрушаваме всичките стари тухли, слагаме нови, подмазваме, замазваме и пускаме пеща. И аз казвам, добре, колко направихте хиляди квадрата миналия месец? Те казвам и примерно 5000. Как да го докажем? Тъй като ми 3 минути преди да пуснем пещите, трябваше да влезете да ги измерите. Щом пуснем огъня, не се знае какво е станало. Да. Да, няма проблем да го правите микрофона, но другото, което е доста интересно... Да, искам да кажа, че много трудно можеш назад във времето да докажеш какво се е случило. Това, че тази фирма Хикс е заверила, верифицирала тези доклади, спор няма. Но много трудно ще докажеш, че документите, които са подготвени и са дадени на тази фирма, са фалшиви. Това е вече въпрос на доказване. И много трудно ще докажеш, че верификатора, след като е взел от да. Тези документи... Господин Димитров, само секунда, докато така ще направим едно уточнение тук за микрофона бързо, да ви го включим. Да, защото е много интересен казус и проблемите, които се случват с ТЕЦ Брикел. Докато сега нашите колеги се опитват да отстранят краткия технически проблем, който се случи, уважаеми зрители, да ви припомня, ако сега включвате вашите телевизори, знаете, че Европейската прокуратура вчера започна мащабно разследване в 10 области у нас, свързани с това, че има информация, че от 2017 година една частна компания е давала фалшиви данни, свързани с емисиите, които са с тези дружества. В крайна сметка, равносметката е една. Държавата и Европа е била ощетена за милиони евро. Да направим една проба отново. Чуваме ли се с господин Димитров? Господин Димитров, вече всичко трябва да бъде наред. Да. И да продължим от там. Добре, даваме ви две минути повече, за да не стане така, че сме ви отнели от времето. Виновни ваши екип, че микрофона падна нещо, да не тръгнете сега собствениците на тормоза персонал. Случва се. Случва се на всички, това е жив ефир. Няма умисъл. Да се върнем на темата. Европейския съюз и това, което каза Европрокуратурата, е точно така. Аз нямам съмнение в това нещо. Те се съмняват, че тези заводи са бълвали повече емисии, отколкото са декларирали. Казвам заводи общо, мощности. И че въз основа на този механизъм, който работи в цяла Европа, но и в България, сертифицирани у нас фирми, може би са съдействали, но това подлежи на доказване. Много е трудно. Господин Димитров, преди малко казахте нещо много важно. Сега ще видите Европа как ще го реши, как лошо ще го реши, казахте този проблем. Защо лошо и по какъв Защото начин? Защото едно предходно правителство. Не се намесвам в изборна кампания и не участвам. Аз не съм и страна в случая. Нито съм на страната на завода, нито съм на страната на тези срещу завода. Така че на мен ми е лесно да говоря. Не съм обременен с някакви наслагвания тежки. И ние все пак ви каним в качеството на бивш министър. Да, но не ми е проблем това. Ние заявихме, че ще спрем страшно много мощности емисии въз основа на
по-скорошна година, отколкото трябваше. Ние бяхме много добре по отношение на емисиите. Но някой започна тази война, реши, че трябва да се хареса в Европа, обвърза го с плана за възстановяване и устойчивост. И сега в момента трябва да се спрат определени заводи, за да може другите да работят, да постигнем резултат. Не можаха да го направят на българска почва, ще го направят през прокуратурата. Рано или късно ще излезе резултата. Ние не знам сколко е злоупотребено точно, но в България има лош въздух. Трябва да се спрат топлофикации или няколко мощности, за да може другите да попълнат квотата, но за да влезем. И тогава ще почне дивата саморазправа. Колко топлофикации очаквате да спрат работа заради тези действия, които вие казвате? Целият проблем е, че накрая не могат да ги спрат, защото хората ще излезат на улицата. Спрете София, спрете още 10 града, да видите какво ще стане. И в един момент ще трябва държавата или да ги изкупи, или да натърси някой друг да ги вземе и да ги стопанисва. Казах ви, като гледаме светлия пример на София, това ще е страшен проблем. А по отношение на топлофикациите, по отношение на тецовете? Еми, те са два общо взето. Опитват се два от тецовете, които не са държавни, да ги закрият всячески, за да може да влеземе в квотите, които преди това пък в желание да блеснем сме казали, че ще изпълним. Добре, обаче влизаме в квотите. Даваш някакъв резултат, като постижим и после, за да стане реален, всичко надолу отива. И влизаме в квотите, обаче какво следва за хората, когато тези тецове не работят? А, те профсъюзите успяха да се усетят през настоящата година за какво става въпрос, но аз мисля, че е твърдо късно. Още миналата година, мисля, че беше 26 януари. Да не е 26-ти, проверете документацията в Народното събрание. Двама народни представители, единият съпредседател на управляваща партия, поискаха от Министерство на околната среда и водите официален документ как функционира механизма. Всичкото това беше изискано, взето и внесено в Народното събрание с една едничка цел. Да се окомплектова папката, която да отиде Кьовеши, Кьовеши да дойде тук и ние, обяснявайки се, че Кьовеши, нали, търсяки огромните нарушения, ние детските си мечти да затвориме този, да можем да ги направим реалност. Така че затова казах, че то като се обърне каруцата, пътища много. Сега точно тези, които ни вкараха в дупката, ще ни обясняват колко много им е тежко, че ние сме там и как те имат идея да ни извадат от нея. Предстоят много тежки дни за енергетиката. И това ли ни очаква да плащаме по-скъп ток, както вие започнахте в началото? Еми добре, ако този, макар че това е държавен тец, който е в момента на снимката ви, но ако един тец до този момент успял с 30% по-малко емисии да декларира, че бълва, че излъчва, а той всъщност с 30% повече. Ако за тези 30% се платят квотите, то стойността на електроенергията се покачва. Но това в цял свят е така. При нас сега тепърво ще бъде интересно, но понеже всичко е през призмата на изборите, сега ще ние късаме по две ризи, не за да спра вашия бизнес и вашия, за да върви моя, а защото ние заради чистия въздух и хората. Но аз в боя ляво-дясно предпочитам да съм отгоре и да не участвам в него. Европейската прокуратура, това, което търси, е ясно какво е и ясно, че голяма вероятността да се случи е била така, но шанса да го докаже е много малък, ако няма свидетелски показания, защитени свидетели или ако не са си направили прецизно документите. Но аз не вярвам тези верификатори и тази служба да са били толкова елементарни, че да не са обезпечили с документ, че е влезъл чипс дървесен в завода, че е влязъл слама или така нататък, за да могат да понижат емисиите. А 30% е твърде много. Сега, тези действия ще се отразят ли на това, което България поиска, а именно промяна на плана за възстановяване и устойчивост? Можем ли да направим такава връзка? Предоговарянето, да. Те сега ще се позоват на това, за да кажат, че трябва да остане този, който е даден, и предоговарянето да не се случи, или предоговарянето да бъде в по-малък размер, защото така ли е, че трябва да спрем няколко мощности. Сега става интересно. И сега и профсъюзите ще бъдат с вързани ръце, и всички останали, но когато миналата година се изиска този документ, за да се направи папката и да може България да бъде от чужбина обезглавена, някой трябваше да знае какво се случва. А то бяха в безвреме. Кой е този някой, господин Димитров? Така говори малко информация. В Народното събрание двама депутати, мъж и жена, един е съпредседател на едно от движенията Цветните, поискаха документ официален от Министерство на околна среда и водите, в който да се опише механизма, как се акредитират лабораториите, ТЕЦ Брикел и ТЕЦ Бобов дол, кой им сертифицира въглищата.
оттам нататък как върват плащанията. Добре. Всичко това беше направено с цел да се случи това, което е днес, а това, което ще стане след време, всички ще кършим ръце, ще викаме, ах, как лошо се получи, няма ли сега изход от ситуацията. Добре, много ви благодарим за този динамичен разговор. Емил Димитров, бивш министър на околната среда и водите в България сутрин.